Здравейте! Днес ще ви кажа 7 факта, които звучат измислено, но всъщност са напълно истински. Някои от тях са за животни, други са за космоса, а последният според мен е най-невероятният. Да започваме! Факт номер 1. Първият факт е за октоподите. Знаете ли, че октоподът има не едно, а 3 сърца? 2 от тях изпращат кръв към хрилете, а третото я изпраща към останалата част от тялото. Има и още нещо интересно. Когато октоподът плува, сърцето, което изпраща кръв към тялото, спира да бие. Затова октоподите предпочитат да се движат по морското дъно, вместо постоянно да плуват. Факт номер 2. Вторият факт е за космоса. На Венера един ден продължава по-дълго от една година. Венера се завърта около оста си толкова бавно, че един пълен оборот около собствената й ос отнема около 243 земни дни, докато една обиколка около Слънцето отнема около 225 земни дни. Т.е. там годината приключва преди да е приключил един ден. Факт номер 3. Третият факт е доста странен. При някои скариди сърцето се намира в главата. Да, правилно чухте, в главата. Това е така, защото при тези животни органите са разположени по много по-различен начин от човешките. Факт номер 4. Четвъртият факт е свързан с космоса и животните. Първите животни, изпратени в космоса, всъщност са били плодови мушици. Те са изпратени през 1947 година, за да могат учените да изследват как радиацията влияе на живите организми. Факт номер 5. Петият факт е за Марс. На Марс се намира най-високата известна планина в Слънчевата система – Олимп Монс. Тя е висока около 21 км. За сравнение, Еверест е висок малко под 9 км. Това означава, че Олимп Монс е повече от 2 пъти по-висок от Еверест. Факт номер 6. Шестият факт е за животните. Пеперудите и муците имат рецептори за вкус не само в устата си, но и по краката си. Това им помага да разбират върху какво кацат. Представете си да можете да разберете какво сте докоснали, само като стъпите върху него. Факт номер 7. Финалният. А ето го и последният факт. Знаете ли, че най-голямата луна в Слънчевата система е по-голяма от планетата Меркурий? Това е Ганимед, луната на Юпитер. Тя е толкова голяма, че всъщност е по-голяма по размер от Меркурий, въпреки че е само луна. И с това приключват нашите 7 факта, които звучат като измислица, но са истински. Кой от тези ви изненада най-много? Пишете долу в коментарите. И чао от мен!